здравейте! Намираме се в село Руен на полето. Моето стопанство, основно това, което отглеждаме, са технически култури. Това са пшеницата, ечемика, слънчогера и от 2-3 години така налагаме царевицата. Ние обработвахме почвата до преди 4-5 години. Преминахме към друг вид технология, регенеративната технология или no-till. Покривните култури са съществено важни в тази технология. Съществено важни, защото те са разковничето да възстановим почвата. Това, което ме накара да мина към тази технология, са основно климатичните условия. Първият ми опит беше на съвсем малка част, като казвам малка част, 2-3% от стопанството. Тръгнах да прибирам реколтата на тогава конвенционалните полета и от това поле, което реално ми беше първото с този вид технология, и бях изненадан от резултатите. Нещо, което най-много ме озадачи в този момент, беше, че почвата не беше толкова напукана, даже почти не беше напукана. Това ми направи силно впечатление и ми даде така коража на следващата година да увелича площите с no-till полетата. Хареса ми това, което виждам като растение, като пшеница, като слънчогели, и си казах, че трябва да опитам и да видя дали това ще стане в моето село. Както съм си го мислил, че винаги трябва да се обработва, но всъщност има и друг начин. Животновъдното стопанство ние от 6-7 години започнахме с минимален брой животни. Целта беше тези полета, които не можем да обработваме, които са високо в планината, нископродуктивна земя, камъни, наклони, да произвеждаме нещо, което да бъде полезна тази земя. Тази помощ, която виждам аз животните от към зърно производство, е те, когато са на полето, да обогатяват почвата с изпражненията, които се отделят от тях. За момента за това помагат, но като финансова гледна точка почти не, защото пазара на месо в България е абсолютно труден. Земеделието за мен е начин на живота. То си ми е, откакто се помня, всъщност, това да се занимаваме с земеделие, защото татко е основател на стопанството и ние с моя брат винаги сме били по машините, по полето, и тая близост, постоянна близост до техниката, до земята, в един момент става нещо, което ти няма как да избягаш от това. Нали? Тази любов, която си имаш, която си носиш, ти е, деца казва, до последния ден аз така го чувствам. Да, трудно е и може би по-трудно ще става. Всяка изминала година температурите се увеличават, количествата дъжд намаляват. Трябва да се адаптираме и да си подобряваме работата и да имаме и несигурни добиви, с които да оцеляваме. Те много от колегите знаят в кампания какво е напрежението, колко ни е съня, и въобще в моя случай ставам в 6 часа, разпределям задачите на момчетата, кой какво да направи, обслужвам си комбайна, имам и животни, в този момент оглеждам стадото, ако има някакъв проблем, да се обадя на доктор, да решим проблема, и оттам на комбайна до към
9-9:30, комбайна жъни, зърното се вози, проблеми си ги има в тая ситуация. Прибираме се по тъмно в 10. И докато вечеряш, докато се приготвиш за съни, той е станало пак 11, даже да не казваме 12 часа. И това е без събота и без неделя. Всъщност и събота и неделя, нали? Събота и неделя са си работни дни. Бих им казал на всички българи, че ние сме истински хора, първо, трудолюбиви хора, добронамерени хора, хора, които си обичаме работата и си я вършим с цялото си сърце. За жалост, последните години, да, така е, създаваме дискомфорт на жълтите павета, но ние си отстояваме позицията. Мисля, че това е правилно да продължим да съществуваме като народ и като държава. Ако продължаваме да стоим и да си търпиме, както това всички го виждаме в годините, мисля, че ще продължим да рубуваме. Да бъде човек постоянен. Това е много важно, да бъде постоянен. Трябва да си много принципен и последователен. Трябва да си много принципен и последователен, защото една грешка допусната ти струва, нали, провал на реколта. Така че човек трябва да бъде доста внимателен и принципен. Това е принципен. Сега децата си мислят, че храните, които се слагат на трапезата, растат в хипермаркетите, но това, което, нали, призовавам родителите, да се карат децата на село и да виждат реално откъде идва храната.